Уважаеми зрители, едно титанично обещание разтърси нацията в предизборната кампания. Пишеше го на билбордовете, хората си го обсъждаха. Обещанието беше, че ще се отворят 1 милион нови работни места. Аз не знам дали политическата партия, която измисли това, може да го изпълни. Но хора като моят гост днес, мисля, че могат. Гостът ми е предприемач и още по-точно предприемач, който учи други хора да бъдат предприемачи. Така че добре дошъл, Крис. Здравей. Искам да те попитам, каква е разликата между предприемач и бизнесмен? Почти няма някаква сериозна разлика. Това, което ние вярваме, че един предприемач нарича себе си предприемач дори преди той да е успял с своето бизнес начинание. Защото бизнесмен на български има някакво такова леко негативно значение. Резултат от дългия преход, всички знаем, нали, кои бяха големите бизнесмени с скъпи коли и съмнителни бизнеси. Затова предприемач като че ли повече приляга на младите хора, които искат да стартират собствен бизнес по супер честен начин. И обикновено това е иновативен бизнес. Затова наричат себе си предприемачи, хора, които предприемат нещо. Значи това е тая дума, която смята, че по-добре ще бъде приета на днешно време. За лошата история на бизнесмен. Точно, да, защото думата е супер интересна, защото има български корен. Означава, че предприемаш нещо, предприемаш някакво ново начинание, това е бизнес начинание и затова предприемач звучи супер окей. Добре, при тебе как започнаха нещата? Как стартира ти? Работих на едно място като веб-маркетинг в една голяма компания за недвижими имоти и имахме много кратък срок да направим новия сайт на нашата компания. Очевидно компанията, която беше създала задачата, нямаше да успее, така че имах поставен ултиматум от управителя на компанията: или правим сайта в уреченото време, или се тръгвам, иначе ще да му уволни. Така че се наложи да прекарам известно време в тая компания, която разработваше нашият вебсайт. И там ми стана супер интересно. Почти бях станал част от екипа, къде се казва, съм спал там. И реших, че това е нещо, което аз мога да правя самостоятелно или с няколко хора. То общо взето така се получи. И сега, с какво точно се занимаваш? Какъв е твоето поле на действие, да се казва? В момента имам една стартираща компания, на английски е стартап, на български малка компания. Това, което прави различно една малка компания в IT сектора от една, да речем, обикновен семейен бизнес, като някакъв квартален магазин или някакъв такъв малък бизнес е скоростта, с която този стартъп би могъл да се развие и от ден едно този стартъп е насочен към международните пазари. Тоест фокуса не е върху квартала, не е дори върху българския пазар. И затова наричаме те начинания стартапс. Има ли български пазар? Той има български пазар, ама той не е ли много ограничен? Не трябва ли винаги да се гледа навънка, ако искаш да наистина да разшириш това, което се занимаваш? В IT сферата, това с което аз занимавам, наистина българския пазар е пренебрежимо малък. И това е преимущество за всички хора, които стартират в България, защото от ден едно тяхният поглед е насочен навън и се опитват да достигнат по-големите европейски пазари и американския пазар. Има ли много потенциал в България от кадри? Има изключително много талантливи млади хора, които са получили възможност да развият своите способности след университета, понеже доста големи международни компании през последните 10 години отвориха офиси. Част от тях са аутсорсинг офиси или кол-центрове, но все пак младите хора има къде да практикуват своите знания, да усъвършенстват езиковите си умения, така че има възможности. Хората, които са супер способни, разбира се, биват рекрутнати в големи корпорации, заминават на Запад и част от причината да правя това, което сега правя, да организирам събития за предприемачество в България е да накараме тези млади хора да останат в страната и да им покажем, че с малко усилия могат да правят това, което биха правили навън и от България. Добре, кажи ни малко повече. На 10-11 в Paradise Mall имаше конференция стартъп. Между другото, американският посланник е бил там, имало е гости, които са били от различни места на света. Доколкото разбрах, какъв беше акцента? Към кого беше насочено и какво целеше тази конференция? Името на конференцията е Next, което на английски означава какво правим след, какво е следващото голямо нещо.
И темата ни беше да насърчим и да научим младите предприемачи и хора, които се интересуват от стартиране на собствен бизнес, как да продават на международните пазари. И ние организираме за 8 година подред тази конференция, и като в началото хората идваха с много голям интерес, имаше много голяма посещаемост от първото издание на конференцията. Значи това не е било първото? Не, за 8 година, 2007 година за първи път. Но тогава конференцията беше, провеждахме ги в университети тези събития, повече студенти идваха на тези събития и за тях им беше много интересно да видят, че дори в самия университет те могат да започнат да мислят върху своята идея за бизнес. Проблема, с който се срещахме и се борихме тогава, е, че хората се страхуваха да споделят своите идеи, защото си мислиха, някой ще ги открадне, някой вместо тях. Нали, цялата тая, ситуацията в България беше такава. Нали, аз не правя бизнес, защото мафията тук ще дойде ме изнудва, аз нищо не мога да постигна, защото някой друг ще го направи по-добре от мен с повече пари. Така че това беше първата пречка, която трябваше да съборим. Следващата в течение на годините беше, че младите хора си повярваха и решиха, че могат да правят нови интересни неща, да си жертват хубавата заплата и спокойствието в големи офис, но нямаше пари, нямаше кой да сложи пари в тези начинания. И ние винаги сме им казвали, нали, вземете пари от родители. На английски е много интересна фразата The 3Fs, защото идва от Fools, Family and Friends. И им казваме, нали, вземете пари от вашето семейство, вземете пари от вашите приятели, от някакви глупаци, които ще ви повярват за идеята. Но се оказа, че това не е супер лесно. Преборихме с това, защото сега в момента има няколко фондове, които инвестират в такива рискови начинания. Банките в България не инвестират в такива начинания. Ако искаш да вземеш кредит за фирма, трябва да имаш история, трябва да имаш сграда и така нататък. Така че банките не бяха вариант за тези млади хора. Но в момента има възможности и България се позиционира супер добре сред останалите страни по отношение на финансиране на такива млади стартиращи компании. И хора са готови да направят нещо. Това са компании от чужбина, които биха вложили, така ли? Това са два инвестиционни фонда, които оперират по една европейска програма за насърчаване на заетостта. И хубавото е, че парите са структурирани по много различен начин от типичните европейски фондове, в които има супер сложен процес за кандидатстване и много сложна отчетност. Тук как е с тези два фонда? Попълваш една апликационна форма, отиваш на интервю при тези фондове и те, ако харесат твоята презентация, слагат някакви пари в твоята компания срещу дял. Така че всъщност ти не получаваш безвъзмездно тези пари, но те получават дял от твоята компания, ти получаваш средства, за да можеш да развиеш своята идея. И това е супер окей, защото получаваш свежи пари, с които можеш наистина да тестваш и да се научиш. Това би било много насърчително за хора, които са в тази сфера. Че има някой, който поне би ги изслушал, бил видял с какво се занимават и в крайна сметка би даже инвестирал в тях. Супер интересно. Това обаче, което установихме в последствие, е, че много малко от младите хора тук в България са научили как да говорят публично и са научили как да представят убедително своята идея. Ти казваш публично, всъщност те не разговарят ли с двама-трима човека? Обикновено формат е преселектират, правиш интервю с един-двама човека, но това е един по-голяма група. Примерно 20 компании са преселектирани, за да презентират пред едно по-сериозно жури, понеже инвестиционните фондове искат да се уверят, че по някакъв начин да са сигурни, че все пак тези пари, които ги слагат в тази компания, са на сигурно място, така че повече хора участват в вземането на решение и обикновено правят нещо, което те наричат Investor Day, инвестиционен ден, ден в който те взимат решения. И формата е като мини-конференция, в която ти публично представяш своята идея и те събират обратна връзка от хората, от журито, които са поканили. Това ще е интересно да се заснеме. Да. Ще бъде като едно реалити шоу. То почти става. Даже има в Великобритания такова реалити шоу. Казва се Dragon's Den. И общо взето идеята е много интересна. Пред 5-6 хора, които имат сериозен финансов бекграунд и са инвеститори в такива рискови начинания, изправят някакви хора
те казват своята идея в рамките на няколко минути и след това на живо, както е формата, инвеститорите решават дали ще сложат пари или не. Общо взето сделката става на екрана. И е супер интересно, обаче е много трудно да пробиеш там, да получиш пари на живо от тези хора. Разкажи ми как се запалваш с някоя идея и какво те вдъхновява? Откъде черпиш вдъхновение? За всеки е много различно, но общо взето това, което аз правя и много млади хора правят, е следят някакви технологични блогове. Това са новинарски сайтове, които са специализирани за това какво други хора на други места по света правят. И обикновено ти идват идеи, като четеш за проекта на някой друг, защото ти имаш различно усещане за света и различна култура, израснал си на различно място и си кажеш, това би било супер интересно да го направим тук в България или да го направим в Европа с някаква лека промяна. И всъщност в началото това е някаква лека промяна, но в крайна сметка, на края на деня, след като си разписал идеята и тя се оформила в главата ти, си кажеш, това е супер готино и супер уникално. Добре, да е България, като говорим за България, добро място ли е за предприемачество? Супер добро място е. И аз защо? проповядвам това. Евангелист съм на тая идея. Има няколко причини. Първо, цената на живота тук е сравнително ниска в сравнение с други места. Обикновено хората, които стартират собствен бизнес, нямат кой знае какви средства. Не разполагат, въпреки че си получил някаква инвестиция от инвестиционен фонд, очаква се от тебе да живееш по-скромно и да харчиш по-умерено. Така че в България това е възможно. Да направиш повече, да изкараш повече месеци, работейки върху твоя продукт, защото настанява, в смисъл, парите, които ще изкараш, ще похарчиш за храна, за настаняване, забавление и така нататък, супер ниски. Второ място, имаме 10% данък печалба, което е най-ниският в цяла Европа. Няма друг най-малките разходи, които можеш да направиш за данъчни разходи. И на трето място има супер много млади хора, които са талантливи, знаете, могат да направят нещо. На Запад талантливите млади хора са примамени от големите корпорации, които дадат доста големи заплати. Тук все още може да намериш талант на сравнително добра цена, така че това е голяма възможност. Да, това е ниша, която... Абсолютно. Добре, един последен въпрос, Крис. Защо не си мируваш и не си развиваш бизнеса? Мисли за Ел да организираш конференция от рода на стартъп. Какъв му е кяра в това? Кое те мотивира? Кое е много хубав въпрос. Се надявам моят съдружник да не гледа това предаване и това, което ще кажа. Пука ми, защото вярвам, че много повече млади хора трябва да разберат за това, че да повярват в себе си и да предизвикат себе си да направят нещо различно с живота си. И голяма част от моите приятели са успяли в сферата, в която се развиват. Работят на добри места, имат добри доходи, могат да си позволят много. Нали? Мечтата на хората, с които аз общувам, не е да имат кола и да имат хубав апартамент, мечтаят за много по-големи неща. И надявам с тези усилия, които полагаме, да покажем на младите хора в България, нали, че трябва да разширят мисленето си, пределите си и да вярват малко повече в себе си, да вярват, че сами с помощта на няколко хора могат да постигнат много повече, отколкото да намерят добра работа и да си живеят един мирен живот. И затова аз инвестирам част от времето си, за да покажа на други хора, че е възможно и че трябва да го направят. Сещам се за два библейски текста, блажени вярващите. И другия давайте ще ви се даде. Аз вярвам, че ти ще видиш плод от това, което правиш. Така че, Крис, благодаря ти много. Представих ви Крис Георгиев.